Аз истински завиждам на Христо Гьошев за това, че е намерил това голямо снимково богатство. Наистина фотоапарат е запечатал и сгради, и събития, свързани с историята на Пещера. А тази история е наистина богата. И нека сега се връщаме към миналото, за да си спомним оная мисъл на Пол Валери, че в бъдещето се влиза заднишком с поглед към миналото. Може би прав е Радой Ралин, който казва, че времето, което ни помни, ще умира. Може би умира времето, но снимките остават. И ако ми разрешите, мои скъпи съграждани, нека да направя малко коментар на снимки, които аз помня от моето детство, пък и от моята младост. Тази снимка ми връща някъде към 35-6 година, като аз помня дървеният хотел, така му казваха, на Ловната поляна. Колкото знам, не споря за точната информация, която ще ви дам, но този хотел е построен от един учител, който някога в 12 или 13 година тук се е лекувал и се е излекувал от туберкулоза и той го е подарил на ловно-рибарското дружество. Беше много интересен хотел. Напомняше ми нещо от старите манастирски комплекси, които сме гледали, да кажем, Бачковски манастир, Рилски манастир. Не си спомням колко стаи, но беха някъде 4 или 5 или 6 стаи беха. И тук почиваха курортисти, които нямаха, или да кажем, вили, пък барачки на Свети Константин. Този хотел някъде изгоря през 40-те години, не знам историята точно коя е причината за пожара. Но съжалявам, че го няма сега. Той ще да бъде наистина една голяма атракция за хората, които посещават днешния курорт, където има повече от 1200 вили. Когато гледам сега гимназията, в която аз съм завършил, пък и много мои съученици, пък и преди това поколенията, не мога да не направя един малък коментар на гимназията, която аз помня. Колкото да звучи чудно, на преден план изпъква не само тази внушителна за времето, пък и за сега учебна сграда. Разбира се, до нея е и тоалетната. Насреща е малката сградичка, в която живееха, така да се каже, училищната прислуга. Тук доста години живееше бащата на Горчо Григоров, бай Тодор, една много интересна възрожденска личност, а в другата стая беше кабинета на училищният лекарка или на училищния лекар, които на приглеждаха. Сега в десното, както гледам снимката, вашето десно на екрана, който ще гледате, нагъла е прочутия дукан на Гьошката. Много интересен беше този дукан. Продаваха хранителни продукти, но с хранителни продукти мисля, че продаваха и някакви други такива стоки. Много често, понеже някаква роднина бяхме с братите Гьошеви, ми даваха и хубави бомбончета, които аз никога не мога да забравя. До тях е къща на Смиляновите, по-нататък е прочутата фурна на Харизановите или на Аризановите, както му казваме. Спори се дали Аризанови или Харизанови на бай Петър. Срещу тях е къщата, старинната къща на Папазови, която сега вече не съществува. В десно по-отгоре е къщата на Динчи, която мисля, че и сега вече има в пътя към Свети Константин. И вече от тук се тръгва по така наречената улица Михаил Такев сега. Тази гимназия ми напомня за много хубави спомени от ученичеството ми и би трябвало тази снимка наистина да влезе в историята на град Пещера. Малко тогава бяха градовете, които можеха да се похвалят с такава гимназия, с такава учебна сграда. Пред мен е една снимка, която също ме връща към моето детство. Може би тя е правена 38 година, защото 37 година знам, че се открива железопътната линия Кричим-Пещера, или ние тогава се наричахме Пловдив-Пещера, а 38 година е направена първата копка на бъдещия ЖП бюфет. Това беше една голяма атракция за Пещера, като се завърши, мисля, че 39 година се завърши и там ходиха хората на разходка, беше едно съвременно
заведения, за където можеха да си поръчат обяд, вечера, да се повеселят. Беше много модерна работа. Сега тук виждам в тази снимка много интересни хора, които помня и аз от моето детство. Тук е известният лекар на Пещера, доктор Цикълов, за който знам, че няма семейство в Пещера, където той да не е минал, да не е лекувал хората на Пещера. Един изключително съвестен, работлив жрец на медицината, който наистина изпълняваше на дело така клетвата на Хипократ. Колко бих искал днешните лекари поне малко да приличат на доктор Цикълов тогава. По това време той е градски лекар в Пещера. До него е околийския лекар доктор Стоянов. Отзад е свещеника Куманов или Кузманов, сега вече бъркам тези имена. Той не е предавал на нас по вероучение. След това отиде в Панагюрище и мисля, че там почина. До него е, както му казахме, руския лекар отец Мухин. А до отец Мухин е отец Копринаров, който беше тогава архиерейски наместник. На предната линия виждам кмета Петър Велков, тогава Христо Гиков, един търговец на стъклария в Пещера, Нико Колевчев, който имаше също магазин за обувки. Това беше прочутия магазин за обувки на братята Колевчеви. Зад него е Симон Паликаров. Това са първенци, търговци на Пещера. Разбира се, тук е и мюфтиите, на който не си спомням вече. Не си спомням името. Отпред е брата на министър-председателят Георги Кисеиванов, който беше тогава заместник председател на Народното събрание Петър Кисеиванов и народен представител от Пещера. По-назад виждаме моя баща на снимката. Не мога, тук е началника на гарата, спомням си го като физиономия, но не мога да знам името, но отзад виждам една много колоритна фигура. Това е прочутията кръчмар Бай Георги или Баталата, както му казвахме, тази кръчма, която е на ъгъла, като свършва моста, железния мост, като се отива за Батак. Разбира се, това също напомня, че Пещера е бил едно забележително место, където е имало не само съвременна гара, но и съвременен железопътен бюфет. А другата снимка, за която пък ни връща 37 година, където пише, че добре дошъл царю, т.е. се посрещат Борис III, който кара локомотива и освещава линията, или не освещава, те освещават свещеници, а той превязва, мисля, че лентата. Тук виждам сградата, където е прочутия Величковски хан. В него спираха колите от селата, които идваха, разпрягаха там колите си, тези, които участваха в така наречения съботен пазар на днешния площад, където е сега фонтана на Пещера. Тук е къща на Смиляновите. До къща на Смиляновите е прочутата брашнарница на бай Иван Джинин. Тук се продаваха най-различни брашна, като се почне от Старосъгорската загария и се свърши до Ечемика и така нататък и така нататък. До тях беше Българската народна банка. Българската народна банка и най-малко тогава 5-6 души беха чиновници с 4 стаи. И по-нататък вече беха къщите, т.е. хотела на Сафирови, отдолу беше кръчмата на бай Николай Кочев, по-нататък вече кафенето там Кристал и така нататък, така хубаво описани в книгата Чершията, Пещерската чершия на моя братовчет Анастас Пунев. Пазете снимките, те са спомена на поколенията. И искам да завърша с още там някои други снимки. Това е вече Пещера на 40-те години. Тук са пак голямата къща на Коста Иванчев, до тях на учителката по математика Гьошева. Отдолу беха на Наркоп или на кооперацията, напред се казваше, и магазина за платове на Коста Иванчев. До тях беше на магазин сладкарничка на
Чичо Сотир Колевчеви, до него пак магазин на ниското коле, както му казвали. Той се казваше Колевчеви, пак магазина на дядо Иван Чинин. От лява страна на снимката пък беше кръчмата на Бея, Сотир Бея, както му казваха те. Това беше кръчма, в която се събираха ромите, повечето роми. Беше магазина на Байтаско Бамбов, това беше една бакалия, добра, на Ламбрито Бамбова на баща му. След това, разбира се, стана Крахмак, ако се спомнят хората, спомнят се. А срещу нея беше една сграда, която е била някога клуб на Демократическата партия, а долу беше прочутия магазин на Тодор Джурков, където се продаваха най-разнообразни грънци, въжета, или както пещици му казваха, сиджимките. Така, и искам да завърша с една снимка, за която винаги ме е правило впечатление като дете и за мен беше нещо много интересно. Това беше мебелната кооперация Свети Константин. Тук от хората, които виждам, познах само дългогодишния, много добър мебелист и дърводелец Байпен Бонев. Това беше една кооперация, в която работиха доста хора. Имаше много машини и нас като деца ни правеше впечатление именно те там бантици и други там машини, с които се изработваха и, както виждате на снимката, прозорци, врати за строителството на къщите, пък и на обществените сгради в Пещера. Така че в Пещера беше един град, който, разбира се, говорим за миналото, с много активно и занаятчийство, и търговия, и шивачество и така нататък се развиваше. Вие вече за тия работи знаете, уведомяват по пещерската телевизия. Но пак се връщам към онази творческа завист, която аз имам в момента към Христо Гьошев, за тези снимки, че ги е намерил, нека ги запази. Не съм ходил скоро в музея на Пещера, но би трябвало да намерят наистина място в този музей, защото това е история в снимки.